Здравейте отново с въпросите ви от електронната ни поща. Мартин Бабуков изпратил един много интересен технически въпрос. Как точно ФИА регулира и естествено следи направените CFD изследвания и часовете в аеродинамичния тунел. ФИА много стриктно следи всичко това. Използват се много специални решения, преки връзки, които има между федерацията и самите отбори, конструкторските отдели, специален софтуер, който дава конкретната бройка изследвания, които са направени на CFD компютърните мрежи, системи в отборите, а в аеродинамичния тунел по същия начин отборите декорират моментите, в които правят аеродинамични изследвания, прави се общ график и ФИА разполага с камери в абсолютно всеки аеродинамичен тунел в Формула 1 отборите и в тези тунели, които те използват. Тези камери са само под контрола на ФИА. ФИА във всеки един момент може да натисне и да види дали в тунела нещо се прави. Така че те не търсят някакви печалби в тази сфера. Просто никой не смее да направи подобно нарушение, защото пак стигаме, нали, до регламента, дали ще бъде дисквалифициран за едно, за две, за три, за пет състезания за целия шампионат, какви глоби ще бъдат наложени, вече зависи от провинението. Тема, която сега започва все по-активно да се повдига и за това какво ще стане, ако нарушиме бюджетните ограничения. Защото ако ти нарушиш, примерно, ограниченията за CFD изследвания и изследваш малко повече, отколкото правилата ти позволяват, аз честно казано не съм преглеждал и не мога да намеря конкретно какво наказание трябва да получи за това нещо. Ако си променил 1, 2, 3, 5 елемента или си прекарал 1 час повече в аеродинамичния тунел или 10 часа или 100 часа. Не знам. Затова винаги си говорим, че трябва да има някакъв кодекс такъв наказателен. За такова нарушение, такова наказание. Сега вече тук как ще те предадат на комисарите, на кои точно, какво ще се случи, е една много интересна тема и пак казвам, тя е супер актуална и не толкова в тази сфера с нарушение на тези правила, по-скоро с това какво ще стане, ако ти инвестираш повече пари, отколкото бюджетният таван ти позволява. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.